Здравейте, вдях. Тъкмо се каних при да дойдете да вземем един много вкусен ялков пай. Пай. Иначе, докато сме по темата, да ви разкажа една приказка за едни трима братя и една златна ябълка. И ще ви разкажа в формата на този много хубав план, който направих. И ед го него в цялата му красота. И сега ще почнем с първата точка от плана. Изнете. Една жена имала троица синове. Двор разсяла едно ябълко дърво, което в годината раждало по една златна ябълка. Незнаеха всяка година дохождало до нощно време и открадвала ябълката. Една година най-големият син рекал на майка си, че тази година той ще вади ябълката. За да не заспи, той взел една труба орехи, за да троши цяла нощ. Ала той заспал и халата откраднала ябълката. Следващата година средният син рекал на майка си, че тази година той ще вади ябълката, а също нещо се случи и с него. Като дошло времето, най-малкият син казал на майка си, че тази година той ще вади ябълката. Ала некой от братите си той скачил в колето на дървото и се скрил. Дошла халата и той я ръгнал с ножа и тя избяга. И това ме води към втората точка от плана. Най-малкият брат поканил братите си да я следват халата по следите й. Намерили една пещера и най-големият брат се спуснал по едно въже в нея, сам че го хвана страх и се качи. Тогава средният брат слязал, сам че и той го хвана страх. Накрая най-малкият брат слязал додолу. Там видял една къща. Когато погледнал през прозореца, видял в стаята три девойки. Най-голямата и средната сестра си играе с златна ябълка, а третата сестра, най-малката, играе с златен плъх на златна тепсия. Малкият брат изкрещя да му отворят, иначе ще шупи прозореца. Най-малката стана и му отвори. Тогава той убил халата. Здравейте, знае за какво време е? Трета част плана, разбира се. Момчето вече изпрати с въжето най-голямата и средната сестра горе. И преди да изпрати най-малката сестра, той я предупреди, че братът може да я обикне, защото е най-красивата и да го оставят. Затова най-малката сестра даде на него този пръстен и ще им каже, че ще се умре за този, който й даде пръстена. И тогава, преди да си тръгне, му каза за черния и белия овен, че ако падне на белия овен, ще падне по-надолу в блони цветове, а ако падне на черния, ще бъде на долния свят. Здравейте, това е приказката за трината братя златната ябълка. Тук ще го оставя. Сега ждам Николета да разкаже пак като предния път остатъка на приказката и за това довиждане от Лили. До следващия път!